Добър ден! От около час и половина се намирам в Мофета, един град на около 15 км от Джовинацо. И откровено казано, в началото мислех да не правя видео, да се насладя персонално на това красиво място. Но след като минах по улиците на стария град, аз реших все пак да направя един кратък филм. Преди да ви разкажа малко за Мофета и да ви я покажа, искам да направя едно уточнение, защото получавам доста коментари. Чакаме филмче, очакваме следващия филм. Аз съм сигурен, че хората са искрени в своите искания, в своите очаквания, защото им е интересно. Но много ви моля, искам да разберете едно нещо, че правенето на едно видео е доста особено състояние или особена ситуация. Най-малкото от чисто ситуационна гледна точка, защото поставете се на мястото на един човек, който прави видео. Вие се намирате в чужда страна. Покрай вас минават хора, които не говорят езика, на който вие правите видеото. Трябва да говорите сравнително високо и ясно, за да ви чуват. И се представете как сте възприеман от околните. Движайте се с телефона си, въртейте се наляво и надясно, за да покажете красотите. Вероятно, не малка част от хората биха ви възприели, че не сте много добре. Да. Не е толкова лесно правенето на едно видео. Опитайте някой път, когато дойдете, и ще разберете. Но както и да е, намирам се на морския бряг на Мофета. Малко ще увелича, за да видите Джовинацо в далечината, да но се види. Не знам дали ме виждате. Чекайте ми да дали мога още да увелича. Дали виждате църквата на Джовинацо, това, което ми показах вчера. Защото и двата града се намират на морския бряг. И са сравнително близо. Мофета е един изключително красив град. Но това го открих едва преди малко, защото аз идвах в Мофета преди 7 години, когато бях в Джовинацо. И след като слязах от автобуса, буквално след около 10 минути, аз се тръгнах. Тогава Мофета беше в ремонт. Всичко беше оградено, разкопано и на мен просто ми се видя ужасно. По същия начин се спомням първото ми ходене в Наполи 2007 година, когато аз бях ужасен от този град, но за Наполи след малко. Но след тези 7 години, след тези ремонти генерални, които са правени в Мофета, тя е много излъскана, много чиста. И както казах в коментара си към две снимки, които публикувах преди малко, Мофета определено голям е конкурент на Джовинацо по красота и подреденост. Естествено, Мофета е един доста голям град, за разлика от Джовинацо, който е действително градче, почти граничещо с селце. Когато минахме табелата на Мофета, може би автобуса пътува някъде 10 на минути, докато слеза в центъра й. Ето тук е спирката, точно срещу тази църква, където слязох. Обиколих веднага историческия център и сега наново влизам в него, за да ви покажа неговата красота. Много е хубава Мофета на морския бряг. Днес е един приятен ден, около 16 градуса е температурата, както ви казах и вчера. Пролетта в Южна Италия вече определено се усеща. Ето тук има едно много красиво площадче. Това е старото кметство на града. Ето виждате италианското знаме, знамето на Европейския съюз. Знаете, че Италия е един от съоснователите на Европейския съюз в средата на 50-те години, когато първоначално се създава един съюз между няколко европейски страни за търговия с стомана. Така че първият договор, който до някъде наподобява подписване на договор за Европейския съюз, е всъщност в Рим, ако не се лъжа, 55-та година.
или може би малко по-рано, скоро му честваха 60 години, скоро, може би миналата или по-миналата година, може би бил 53-та година. Сега тръгвам в стария град. Виждате, доста хора има, това са все италианци, които разглеждат красотата на Молфета. Ето виждате, когато има хора, не мога да говоря високо, защото повечето хора така хвърлят по един поглед, изпълнен с доста съмнения и учудване към мен. Не знам какво се мислят в този момент, то какъв е, какво е тръгнал по тия улици да снима. И затова ви казвам, че снимането на едно видео не е чак толкова лесно от ситуативна гледна точка. Сега се насочвам към... Извинявайте, че вървят хора, но всъщност аз не мога да направя нищо. В град съм и аз вървя, хората вървят. Обед е. Насочвам се към едно място, в което влязох преди малко. И... което е бивша църква, и тук този човек, където е застанал на входа. И вътре има едно много... така известно произведение, което аз го снимах, няма да влизам, защото не обичам по свети места да снимам, което изобразява свалянето на Исус от кръста. Buongiorno ancora, sto facendo un video. Sì, sì. La vista è bella, sì, la panorama è mozzafiato, sì, ci sono stato. Il Duomo, sei andato? Il Duomo, sì, sì. Purtroppo non si può fare una foto dalla facciata. E devo andare più avanti, sì, sì. Sì, grazie, grazie. Prego, ciao. Ciao. И сега тръгвам. Ето тук по една от улиците на стария град. Малко ще забързам, защото има хора зад мен, а искам да е празно. За да ви покажа малко от историческия център на Молфета. Ето тая улица много ми харесва с тия тук дървени... как се казва, на английски се сещам планкс, с тези дървени гради, ето сетих се, които са над къщите. Искам да ви кажа, че не се превземам, като търся думите, защото аз съм, извинявам се, ще го кажа, но може би знаете ли сте чували, един от най-добрите англицисти в България. И уча английски от 6 годишна възраст и се занимавам то от 50 години. Той наистина ми е втори език и работя предимно на английски, защото преподавам на чуждестранни студенти. Има дни, в които не обелвам дума на български в работата си. Не само, но за сметка на това много малко съм ходил в Англия. Цялото ми познание по английски идва благодарение на гимназията, която съм завършил. Това е най-добрата английска гимназия в България, в Пловдив, където съм живял 5 години. И съм горд, че съм завършил така една от най- реномираните училища, не само в България, на Балканския полуостров. Така, върви из историческия център на Молфета. Виждате, къщите са каменни. Както ви казах, малко ще намаля. Така. Вада, вада. Граци. Гинурла. Тук мина една двойка с количка. И ето, макар че е доста сенчесто, защото улиците са тесни, виждате колко е красива Молфета. Пак ви казвам, понякога, когато един град не ви хареса, върнете се в него втори път. Такъв е моят случай и с Молфета, както и с Наполи. Защото ще разберете, че всъщност не сте били прави в оценката си на въпросния град. Ето сега тук минавам в една малка уличка. Вижте колко е хубаво с палмата, с зеленината. Както ви казах, Молфета е много лъсната. Явно този ремонт, когато дойдох първия път, генералния, бил много така сериозен. И резултатите са видими, защото ето това е една сляпа улица, Кулдосак. Защото виждате, че изглежда много добре. Сега ще тръгна в посока Дуомото, което се намира на брега на морето, на пристанището. Може да увидите в снимките, които публикувах. И може би там ще довърша
това видео, което пак ще се опитам да бъде кратко, за да не ви отекчавам. Небето отново изключително синьо. Много е спокойно, красиво е. Ето ще тръгна тук, по тая улица, която ви я показах, за да стигна до главната църква. Макар че тук видях поне 10 църкви с различни размери, по-големи и по-малки. Всъщност домото не ми хареса чак толкова много. Красиво е, но е доста семпло. Докато изключително ми хареса църквата, която ви показах в началото срещу спирката. Ето тук има още една църква, затворена, на Свети Андрея, който знаете, че е покровител на Гърция. Сант Андрея. И тук отново тръгвам, за да стигна до Векия пияца Дел Дуомо. Или старата пияца, старото площадче на Дуомото. Отново много пране, което така придава един цвят на улиците. Веспата, мотора, ето го. Въобще е типичната италианска атмосфера. Ще изчакам тия рагаци да минат тук, за да ви покажа входа на един парк. Малко пране показвам. Отжарно. Сега тук има един парк, който е явно тематичен, може би за деца. Виждате му стените и виждате и тук едно много красиво растение, което е цъфнало. Това ще наричам растения, защото ви стана ясно, че аз не разбирам много от ботаника, нито съм длъжен да знам кое как се казва, нито е много мъжествено. Та, ето тук виждате, че този парк всъщност е доста населен с котки. Улицата е много красива. Наистина, гледайте все едно, че май месец, такова усещане, не че 3 февруари, всичко е в сакси, в зеленина, в цъфнали цветя. Ето вече знам какво е, това е мушкато. Ето го. Вид гераниум. Но това го знае всеки човек. Продължавам нататък. Ето тук виждате сакси по стената. Много оригинално направени, защото всъщност това са консервни кутии. Владисани в различни цветове, в които има най-различни малки растения. Италианците правят от нищо нещо. Не само по отношение на кухнята си, която знаете, че е много семпла, всъщност и всеки би могъл теоретично да приготви италианско ястие, защото основно тук ястията се основават на въглехидратни продукти, най-вече на ориз и на паста. Но за сметка на това е една сравнително вкусна кухня. Аз не съм човек, който припада, нали, защото по яденето и тъй нататък, дай да хапнем пастички, не знам какво, защото това стана някаква изкривена мода в България. Може би, защото сме били дълго време много затворени от света, изведнъж стана много модерно да едем италианско. Италианската кухня е добра, но не бих казал, че е чак топ. И турската кухня е много добра, и гръцката кухня е много добра, и ние, когато се постарем, също имаме добра кухня, но стана така първенющина или снобизъм да се яде италианско, и поради тая причина в България, за съжаление, наискочиха доста фалшиви италиански ресторанти, където всъщност се предлага много измислена и некачествена храна. Ето, стигнах до мястото, където е задната част на катедралата, защото фасадата и, както ви казах, е доста голяма. Трудно може да бъде снимана във филм или трябва много да се отдалече, кое ще отнеме доста време. Но ето го площадчето, където е входа. Страничният вход на самата катедрала. Намирам го за много очарователно място. И от тук се вижда пристанището и морето. Много е хубаво, много е, както ви казах, ето, много е кремаво.
Но знаете, че Пулия е мястото, където и Сицилия също. Двете места, където нормандите, т.е. французите са били дълго време завоеватели и поради което имаме доста замъци и доста барок. Тъй, че няма да влизам в Дуомото, както ви казах, то е доста семпо отвътре, доста празно. Това е много типично за доста известни църкви в Италия, например, който от вас е ходил в Фиренция, в Оренция. Може би знае, че отвънка Санта Мария дел Фьоре е много красива катедрала, една от най-красивите в света. Но влизайки вътре в нея, може да остане леко разочарован от това, което ще види, защото тя е почти празна. И си има обяснение за това. Извинявам се, че съм в Пулия, говоря за Тоскана. Защото, когато е строена от Джото и от неговите последователи, Микеланджело също има малко пръст там в строението на катедралата, целта е била хората да не се разсейват вътре, т.е. да се така отдават на молитвата на Бога и да не толкова да не се прехласват по красотите вътре в интериора. Поради тази причина Санта Мария дел Фьоре е доста така семпла и постна, бих казал, църква, що се отнесе до вътрешната и архитектура. Сега излизаме и тук на морето. Ето е катедралата, Дуомото на Молфета, но това е много красиво, когато се погледне отдалече. Вижте снимките, които публикувах. Двете. И ще видите фасадата и по-отдалече снимана. И ето тук излизам на морския бряг в този красив слънчев ден. Отсреща се виждат в мъгливото, в омарата, както аз си изразявам, планините на Албания, защото разстоянието между Албания и Италия, тук е някъде около, най-много около 200 км, където е края на Адриатическо море и започва Юнийското море, Юнийското крайбрежие. Ето ги стените на стария град, вижте колко е красиво. Ето тук може да видите малко от Дуомото. Райски места. В, както ви казах, снощи един сравнително непознат за туристите район, който е Пулия. Пулиезите са много симпатични хора, добри хора. Аз за щастие познавам и от работата си доста хора от Пулия, защото сме имали предимно студенти от Пулия, от италианските студенти. Едно от обясненията е, че всъщност полета от Бари до София е много по-кратък, отколкото да речем от Бари до Милано. Тоест по-бързо се стига до София от Бари, отколкото от Бари до Милано, който е по-далече. Разкошен ден, разкошно време, катедралата. Снимам срещу слънцето в Контражу. И с това завършвам филма си, който почти стана 18 минути и нещо. Желая ви много слънчев и хубав ден. В България също от утре времето ще се оправи. Това красиво време, хубаво, идва и към нас. Дано ни очаква един по-мек, по-слънчев, по-пролетен февруари, защото февруари е месец пълен с изненади. И до нови срещи от Италия, ваш Ангел.